Някога чудили ли сте се дали може да дадете портокал на вашето куче? Портокалите са известни с това, че са богати на витамини и минерали, но е важно да знаем дали са подходящи за нашите домашни любимци. Преди да продължим, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Също натиснете камбанката, за да не пропускате нашите последни видеа, пълни с полезна информация за грижата и здравето на вашите домашни любимци. В това видео ще разгледаме един много интересен въпрос. Могат ли кучетата да ядат портокали? Портокалите са чудесен източник на витамин С, фибри и някои ключови минерали, които са полезни за хората. Но как стоят нещата, когато става въпрос за нашите кучета? Първо е важно да знаем, че в умерени количества портокалите могат да бъдат безопасни за кучетата. Те не съдържат токсини, които да могат да навредят на вашето куче и могат дори да допринесат за укрепването на имунната му система, благодарение на съдържанието на витамин С. Въпреки това, има няколко важни неща, които трябва да вземете предвид. Първо, трябва да бъдат премахнати курите и семките на портокалите, тъй като те могат да бъдат трудни за смилане от кучетата и да причинят стомашно-чревни проблеми. Също така трябва да се има предвид, че портокалите съдържат захари и киселини, които в големи количества могат също да доведат до стомашно разстройство или диария. Ето защо е препоръчително да предлагате портокали на вашето куче само като лека закуска и в много малки количества. Трябва да се отбележи, че не всички кучета харесват вкуса на портокалите. Така че, ако решите да предложите на вашето куче този плод, започнете с малки парченца, за да видите как ще реагира. В допълнение, ако вашето куче има определени здравословни проблеми или е на специална диета, винаги е добра идея да се консултирате с вашия ветеринарен лекар, преди да му предложите портокал. Накрая, не забравяйте, че балансираната диета е ключът към здравето на вашето куче. Портокалите могат да бъдат интересно допълнение към диетата, но не трябва да заместват основните хранителни вещества, от които кучето ви се нуждае. Благодарим ви, че ни гледахте днес. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още полезни съвети и информация за грижата за вашите домашни любимци. Споделете това видео и ни следвайте за още интересно съдържание.